Не ви видях. Днес ще направя анбоксинг на една мишка Nexus Tracker Nexus Laser Mouse. Гейминг е. Много хубава мишка, според мен, не знам, купих си я преди малко. И така, нека да анбоксинг. Да, ще направя този анбоксинг, за да разгледате така. Анбоксинг и ревю, така за първи път го правя и надявам се да ви хареса. Нека да започваме. Значи, тази мишка има 5 бутона. Едната е за... Само да фиксира. Едната е за rubber coating. Другата е за double fire button. Има скрол, който е като гума. Така. Има бутон за регулиране на резолюцията. И да, нека видим отзад. Така. Тук може да видите more info. Ето го и сайта. Tracker, www.tracker.eu. Ами да, мишката според мен е доста хубава. Да. Ами, нека да отворим. Сега, аз нямам с телефон и с една ръка малко ще ми е трудно. Така. Тук, ето е мишката. Ето ги бутоните. Така, нека да отворим отзад. Тук беше само да видите мишката. Сега истинското отваряне. Така, сега да махнем тиксото. Ако с една ръка ще ми е трудно, затова ще оставя малко камерата. Давай бе! Много мразя, наистина много мразя да отварям. Така. Не бе! Ще аз за малко да го скъсам. Даже малко го скъсах. Да, малко го скъсах. И тук малко го скъсах. Сега отворим другото. Дано да не скъсам нещо и тук. Така че това път повече ще внимавам. Така, отворя го без проблеми това. Само да се отлепя. И така. Така, се следва дълго очаквания момент. Ето тук как изглежда. Ето е самата мишка. Сега ще махнем капака. И да, ето е мишката. Сега само да го отворим. Достатъчно. Да, това го чакам с нетърпение. Така, ето е мишката. Няма е позлатено на USB. И така, общо взето, това е в кутията. Да, няма нищо друго, ето вижте. Мислех, че ще има диск да си регулирам бутоните, ама явно няма. Това не ми е проблем, така че не му пука. И така, това беше от мен. Надявам се клипа да ви е харесал. Знам, че беше малко кратък. Но все пак мишката си е мишка. Така, до следващия път аз бях Готиният. Надявам се да ви е харесал и до скоро.